И към двете преждеговорищи мога да кажа, че след като сте в комисията, знаете, че ние нямаме представител в тази комисия, тъй като сме 10 човека и имаме 20... Много ви моля, нека да има право на дуплика, госпожа Илиева. Да, прочели сме закона, знаеме какво се предлага, ние ще го подкрепим, но тук изказването беше в смисъл такъв, че ние говориме през цялото време за проценти, за една година, всички чухме, че това са временни мерки, не повторих всичко това, което беше казано преди това, точно защото става въпрос за липса на предсказуемост, за временни мерки, няма горен таван на таксите, това е само за една година, затова не постъпих, не говорих, това всичките тук го казаха преди мен. Можех да повторя всичките недостатъци на това, което чухме, затова не си направих труда да го направя. Но така или иначе, това е временно предложение, това не е крайния закон и говоря в смисъл такъв, как той се очаква и би следвал да изглежда от тук натам. Желаете ли наистина? Добре, процедура, господин Ганев. Госпожо Илиева, само да ви кажа, че в момента не снимате клипче за TikTok, а говорите от парламента. И има голяма разлика и се отнасяйте с уважение към институцията, която е основополагаща за републиката. Лъжейки най-нагло, както вчера и днес, за втори път най-нагло, ще го отдам, че сте незапозната и че сте некомпетентна, защото там на последния ред от вашата групичка, щях да кажа шайка, но нека да е група, Любиша Блажевски е член на комисия по образование. Да ви е ясно това, не го знаете, но да ви кажа, когато лъжете от тук и го играете многострадалната Геновева, колко нямате членове и колко сте унеправдани, имате. Проблема знаете ли какъв е? Нито един от вас, и вие включително, не четете материалите, не сте запознати с нищо, не работите и когато ние заседаваме тук и като опозиция се бориме срещу управляващите, вие си тръгнахте, включително с нощи, и си отидохте и си легнахте. Ние седяхме тук до късни доби, за да гласуваме и да работим. Вие не знаете дори кои са ви членовете на комисията. Вие имате член на комисия, който не е направил нищо, не е говорил, не е чел, в момента не се изказва. Вие ставате, говорите общи приказки, многострадалната Геновева го играете, но пак да ви кажа, не сте в TikTok, в парламента сте.